Здравейте хора, аз съм Зоро БГ, тук с мен е Ванката 19, днес ще играем Слайнконг. Слайнконг. Така, Да, аз знам кога малко бе. 250. Казах, че ще направя поредицата с игра. И ето четвърти епизод. Дай започва бе. Четвърти. Чакай, аз мога да ти кажа кога ще дойде златото. Пропусна го. 100. Пак става. Нали? Дай, купи. Ще купя, разбира се. Духчето искам. Или аз много искам духчето. Дай. Или кехчето. То кехчето бе, духчето само. Духчето е далам. Ай, още парички. От кога тук има 250? Казах ми духчето, искам духчето. Но смисъл малко бе. Путко. Сега бе. Знаете, тук до мен е някакъв циганин. Да, брат, аз мога да ти мина и това тука. Що не пише, че е Нио? Да бе, покажи ли едно нещо? Лътни малко бе, правим видеоклип бе. Куче. Мазно. Извинете хора. Това е гадно. Тук се... Знаеш кой е Хелуин? Значи Хелуин. Брат, я отиди и тук на Ню. Ай, именно днес гледаме една игра и ще отидем на него. Ще гледаме видеоклип. На видеоклип ще гледаме това. Аз мога да ти го мина това. Видеоклипа. О, трябва ти нет. Включи си нета, брат. I'm so hot, I need the fame. Let's go! Oh, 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 oh. Да, 3 живота бе. Ще ми дадеш ли на мен? Аз мога да ги мина и трите и ще получиш коронка. После, когато научиш как се прави това, го правиш бързо. Фак, умирам. Педерас. Аз се ориентирам винаги по ръцете. Аз се ориентирам по ръцете му. Окей. Колкото по-дебел, толкова по-добре за мен. Що? Не знам, просто ме кефи, когато имам някой дебел. Аре, бързо бе. Брат! Брат, реклама май! Не мразете, но не хейтвай така, когато пусне нещо гадно. Нали? Сега си мъртъв, има само един живот. И след хора трябваше да оправим и го правихме. Сега на нашия герой. Що е така хейтърско бе? Така. Хейтъра си хейтва. Маса нарвирам, защото 20 пъти са сестра му! Сейба. Не бе, брат! Не тя ти стане. Давай, брат! Играй на това! Аз съм зухчето. Духчета! Давай, духчо! Някой ми пише. Дет. И ми бъгна пак, мамо стара! Ме интересува. Не, ще успееш да го хванеш. Вот така. Така. Айде бе! Той е Боби да си ебе майката! Сори. Може последния път аз. Лол, мам.
хакер. Как го? Добре, ще така го правиш. Явно докчета има 2 живота. Аре, тук ми беше моя рекорд пък. Честито да мреш. Не иска да го кажа. Дай аз бе, дай последния път аз. Добре, как с дупчето се справиш толкова добре? Аз мога да му видя ръцете и ми се дразня. Аз си без ръце ми. Да бе, без ръце никой не може да така. О, хакер! Хакер! О, фак. Изкачи още 25. Нещо хубаво. Остана май едно друго видеото. Давай, цъкай. Събирай монетки, за да можеш после да ти спадне друг як герой. И играй с някой дебел. Защото колкото по-дебел, толкова повече монетки ще вземеш. Как ти отдизнеш? Защото съм играл тази игра. Аз с духчето съм много добър. Рекордът е 220, вау, мога да го меня. I'm so hot, I need a bang. Нямам сорт. Добре, как става това? Добре, това, че нямаш ръце, трябва някакво предимство ли, не знам. Аха, нати, куче. Барабинг, барабонг, няма да се... Стара майка! Добре, как става тази работа? Не знам. Това беше... Добре, хора. Това мисля, че стана малко дълъг клипа. Малко, де. Това беше от мен. Избрайте само делате за манката. Хуизанка. Ванката 19. Не забравяйте да се абонирате за мене. Да харесате видеоклипа и да пишете в коментарите какви игри да играят. Това беше от мен. Знаете за шума. Навънка съм. Чао.